Ей, здравейте хора, ето кой петия епизод на Farming Simulator. Преди да започнем да фармим, ще трябва да си поговорим определено за последният клип, тъй като определено нещо не се получиха нещата. Първо в този ден бързах много, закъснявах наистина и трябваше да пусна клипа да се обработва. Трябваше да излизам, така че си теглих приложение, за да мога да спра обработката на клипа, след това от приложение от телефона ми да си спра компютъра, тъй като наближаваше буря и трябваше компютъра ми да е спрян. Да просто седявате да представя с какъв зор съм направил този клип готов, тъй като малко не се размести и графика, защото имаше хора, които нямаше как да качат клип и аз трябваше да качвам на тяхно място. Така че просто не разбирате, нали, колко ми беше трудно всъщност и нямаше как да не се получат фейлове. А относно тревата, явно на никой не му харесва просто да фармя трева, така че за този епизод ще измислим нещо по-интересно. Оу, нямах си напредставя, че мога да дрифтя толкова добре с тази кола. Добре, може би това е Drifting Simulator 2015. Окей, вече в играта ще се учим да дрифтим. Намерихме се за... да. Така, матъп се. Ще ходим да разгледаме малко нещата. Защо излязох от колата си, нямам на представа. Сега ще разгледаме картата. Тъй като ми казахте, че имам много неща, които мога да правя. Аз не знам как да ги правя всъщност. Така че просто... първо, което ще направим, е видях, че доста съм се прецакал, като си купих това всъщност. Като купих това съм се прецакал много, тъй като виждате дава ми 60 на час, а това за 5000 повече ми дава по 160 на час. Така че наистина доста съм се прецакал, но няма да вземем от тези, скоро определено няма да вземем от тези. Някой ден може би. Не. Не искам да купувам, така. Така, сега ще видим колко струват нещата. Първо, holy shit, тия работи са доста скъпи. Така че трябва да проверим дали тук все още седи нашето. Добре, това все още седи тук, така че аз ще трябва да се занимавам малко с него, за да направя пари и да купим някои други неща. Не знам всъщност дали още е хубаво, но не мисля, че се разваля, така че трябва да е хубаво. Сега ще им да тестваме. Е така. Та, виждате, този път дори не съм играл, докато не снимах. Наистина нямах време. Нека да видим. Дай по-бързо. Добре, давам парите. Еми, аз това ще си го метна тук и се връщам. Добре, продавах всичко, както виждате, посъбрахме пари. Посъбрахме си малко пари и се махаме от тук. Това ще си го вземем. Всъщност то не трябва. С тази кола ще отидем да обиколим малко и да решим какво ще правим. Кахте ми като карам да карам отвътре. О, всъщност колата е доста яко да се кара отвътре. Найс. Това е като драйвинг симулатор. Другия път направо ще се сложа кормилото ви. Доста добре е направено, въпреки че километража е малко размазан, въпреки че съм на максималните настройки, но все пак не е кар драйвинг симулатор, така че... И не знам защо 80 км се усещат супер бавно. Въпреки че трябва да се усещат супер бързо, тъй като тракторите просто не могат да развият такава скорост. Не знам. Може би отвън. Да, отвън се усещат някак си по-бързо. Странно. Сега ще отидем до магазина. Знам, че не трябва да ходя до магазина, за да съм до магазина, нали, ако ме разберете, но аз ще отида до магазина, чакай! Тая кола много обича да се върти. Добре. Ей, магазина.
И... Така... Спри! О, не се боснах. Някак си не се боснах. Така... Нека слезем. И... Да разберем какво можем да правим, за да си изкарваме пари. Техто явно... Кво е това? Фидинг. За кво ме? Помня някакви животни, ако имам. Къде да видим, какво можеш да правим? Това нещо го искам. Това нещо го искам! Мисля, че трябва да се вземем отново с фермите, което изобщо не ми се прави. Тъй като виждате, че дори нямаме пари. Добре, това е доста по-добро. Така ще го купя. Окей. Естествено, няма да имаме неща за... Няма да имаме пари да си купим неща за него, освен не това. Което за сега ще ни е нужно, но ни трябват още работи, които дори не знам къде се продават. Култиватор, да, той култиватор се такова с трактор, ние трактор имам. Ние трактор имаме. Така, това колко иска? Required power 150. Нашия трактор колко има? Значи къде е нашия трактор? Само трябва да разберем. Ето го. Добре. Той песеначи, без проблем. Без проблем е това. Добре. Ами, значи, колкото и да не ви се иска, аз ще ходя да фармя трева. Няма да ви показвам, ще ходя да фармя трева, да изкарам поне 200 000. И... Да, тъй като дори мисля, че имаме заем. Сега ще погледнем. Нещо ми зацепи играта. Имаме заем, да. Виждате, няма как да вземем. Така че ще трябва да фарме. И така, с магията на видео едитинга, вече имаме 258 000 и отново отиваме към магазина. Само е така ще вратнем. Виждате, тези неща не съм ги пипал. Междуто е горе-долу, не знам, горе-долу 25 часа по-късно от това, което беше преди. Така че да, на другия ден е вече. И защото няма време вчера да правя всичко. Та сега какво още ще ни трябва? Ще трябва да сеем, нали така? Което значи, че... Всъщност ще ни трябва ли? За сега няма да ни трябва да сеем. Евентуално. Това какво е, само не мога да разбера. То всъщност май това е. Нямам си да представя кое е засеянето. А, е това трябва да е, да. Само че... нещо по-голямо ни трябва на нас. Може би ето това. Това трябва да е добро, но... Може би това. Добре, ще вземем това. Не разбирам какво купувам. Така че нещата не са много добре като цяло. Такова купих ли? Мисля, че това. Можем да го подкараме. Така. Виждате, доста големи неща си купихме. И ще ни трябва... Ето е трактор, който не е мърдал от тук. О, сериозно ли трябва да отида до там? Казахте ми да карам отвътре. Но това мисля да го скипна, за да не ви тормозя. И връщам се след малко. Така. Ох. Стигнах. И аз сега. Да закачим нещата, да ги видим. Дали ще работят, така че... Те... Я да видим сега. Малко ме съмнява да работят, не знам защо. Не знам защо ме съмнява да работят, но ме съмнява да работят. Тач. Плис. Ух, чакай, че това голямо. Така, unfold.
Ме добре, всичко се работи. Значи наистина голяма машинка сме си купили. Този трактор просто се знаех, че няма да ни предаде така. Оп, чакайте, че му трябва мощност да се дозгъни. Ето така. Ай, сега оставяме да тестваме и другото. И то трябва да работи също така без проблем. А другите две те си в комбинат, както и гледам, така че няма защо изобщо да ги тестваме. Ще ми надеш много атачно така, добре. Ух, това е доста адванст. Добре. Значи, select seed. Я да видим какви сидове имаме. Опа, какво правя аз? Трева. Е, мога да съем трева. Да, мерси, че ми казахте наистина за тревата. Unfold. То пак е някакво голямо. Добре. Това какво е? Това не ми трябва. И turn on. Няма се да представя това защо не се пуска, не знам какво трябва да стане всъщност в момента. Няма значение. Сега просто ще го фолднем. Ето така. И ще го закараме до фермата ни. Тъй като ни трябва във фермата. Може би ще купим дори втори трактор, тъй като да я знам. Някакси не ми се връща, за да го взема и след това пак и така и така и така. А пък и без това ще ни трябва всъщност два трактора. Дори може би ще ни трябва и трети. А не. Та може и да ни трябва и трети за ремаркет, защото знаете, че имаме и ремарке. Няма да имаме пари, естествено, сега да вземем и още един трактор. Но, това става супер бавно. Това става супер бавно. Така. От тук като се гледат гумите изглеждат доста фалшиви между другото, но нищо. Това все пак е само игра. Така. Ти за сега няма да имаш работа. Така че просто ще плъснем и тук и така. Аха. И ще трябва да се върна до магазина. Чух пчела. Това наистина е добре направено. Уу. Оп, отвътре. Добравих. Тук може и това и да го скипна, кой да знае. Може и да не го скипна, може да го скипна. Уау, уау. Се потрошим бе. Така, уау, аз верно ще се обърна. Нека да отидем да вземем и другите неща. Трябваше да купя трактор, но забравих. Така. Така, да вземем и теб. Оп, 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 така, тач, айре. Айре, потегляй. О, това още от сега е бавно. Нямам си никаква представа как ще качим бърчето. Но ще се постараем. Давай. Давай нагоре. Давай нагоре. Ох, колко е бавно. С комбайната ще мина, бе. Добре. Това определено става доста бавно, но Farming Simulator няма как. Това ще го пуснем още сега да работи, тъй като виждате, че тук имаме изсъхнала трева ли, какво е това? Не знам. Ще го unfoldна само. Ще го сложа където трябва да е. Точно се е така. Трябва да завим. Хоп, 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 хоп. И това трябва да бъде обработено. За да е готово да посеем трева. Е така, Hire Worker. Той ще се оправи. Браво, моето момче. Така те искам. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Така, New Holland-а.
Айде да хващаме Нью Холанда. Който в момента няма да ни трябва всъщност. Да, всъщност това в момента няма да ни трябва. Защо издавах така? Да видим какъв друг трактор да се вземем. Тъй като трябва да си купим още един трактор. Може би трябва да си дадем малко пари. Оу! Шит, те са скъпи. Добре. Значи за сега ще караме с един трактор. Което знам, че не е най-доброто, което може да направим, но... Но, няма как. Тъй като скупихме кола. Нямаме пари в момента. Нека да отидем до... Аз колата не мога да дърпам, а? Колата не ми изглежда слабичка. Струва ми се, че ще може да дърпа. Този епизод може да е от по-скучните, но вече на следващите епизоди ще има фармене, както искахте. Няма само да ходим да събираме трева. Всъщност пак ще събираме трева, но ще я събираме от нашите градини и ти не вършиш работа както трябва, моето момче. Специално ти купих по-голямо такова, за да свършваш по-бързо. А тая кола е луда. Тая кола е луда, и тук ще я паркираме. Я видим това как изглежда. Добре, не изглежда толкова зле. Тук бих сложил още, ако се заслужаваха. Ако се заслужаваха, наистина бих сложил още, като изглежда доста яко. Но... Но пак бих цвъкнал няколко от тези. Естествено, къде? Трябва да им се намери, нали, добро място. Няма просто да ги сложим. Тук, що не искаш? Може някак да го... завъртим. Може би така. Не, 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 не! Не, купих ли те, бе? Добре, купили сме едно вече. Еми, няма значение. Ясно, няма да са там където ги искаме. Но ето така ще сложим няколко. За да имаме. Ще, нали, да си скарат пари това. Как мога да го махна от там, никога представа. Оу, сега ще отим да ги разгледаме. Аз ще отим да ги разгледаме. Е така, с кукличката. Я видим, чакай, бахте побъркане. Е така, иска да са към пътя всичките обърнати. Всъщност аз моля да се кача по някакъв пътя. А, моля. И това всичко е нашо. Добре, надявам се, че не трябва нищо да правя. Тех, си нямам на пръца какво трябва да правя, но мисля, че трябва сами да ми изкарат просто пари. Ето така. От нищо. Което... сериозен ли си, бе, печага? Сериозен ли си? Колко по-голямо такова трябва да вземаш, за да си вършиш работата? Е, това ще купя. А, чакайте, това не е. А? Е, това ще взема. Следващия път това взема. 12 метра. Нащо, колко е всъщност? Аз не знам кое купих. Мисля, че това е 6 метра. А че това е двойно по-голямо. Обаче искам много пауър. Не мисля, че нашите трактори имат толкова пауър. Въпреки, че имаме доста скъп трактор, нямаме толкова пауър. Да. А колата колко пауър има, ми е интересно. Колата ми е интересно. Колко пауър има. Добре. Комбайн. Я е комбайн. Най-мощния. Найс. Така, тук нещо расте. Няма да се напредставя какво е това нещо, което расте там. Но, докато... той се върши работата, не може да си измием колата. Като големите шефчета. Така. Да си изчипкаме колата, нищо, че тя не е много мръсна. Ние пак ще се изчипкаме. Браво, браво, браво. Така. Виждате, шефчетата няма да се разхождат с мръсна кола. О, имаме яйца. Това не го знаех.
Ама аз просто си ги убирам. Е така. Минавам, нищо не правя, ги убирам. И какво ги правят тия яйца после? И защо ми се появяват тия яйца при положение, че вече нямам кокошки? Това е много добър въпрос. Петела снася. Петела снася яйца. Явно. Окей. Петела ми е снесал 50 000 яйца. Дали могат да се продадат ми е въпроса? В гараж сега, ако мога да ги продам. Ама ще си напреца. Къде отиват тези яйца и какво ги правя. Но... някой ако знае, може да ми каже, тъй като наистина си нямам напреца какво правя с тези яйца. Ще продължавам да взимам яйца. Но не знам за какво да ги ползвам. Може би трябва да си вземем още кокошки, тъй като... Да, не знам, просто ще вземем кокошки, те са ефтини. И виждате, струват по 1 долар на ден. Хабят ни по 1 долар на ден. Което значи, че може да си накупим малко. Е така. О, добре, добре, добре. Е така ще си накупим да имаме кокошки. Мисля, че всеки фермер трябва да е бъкан с кокошки, както ние. Е така. Ставяме ги тези кокошки. 30 долара на ден, мисля, че не са ни никакъв проблем. Изобщо. Тъй като другите неща би трябвало да ни изкарват по много повече. Което не съм сигурен дали се случва. А той приятел, скоро ще става ли готов? Хайде бе, човек, хайде бе. Искам само да проверя от кога снимам, но няма как да проверя всъщност, тъй като спрях този клип няколко пъти. Така. Това е доста огромно, това наистина доста добре изглежда. Казахте ми също и да вземам неща. Не, стига ли! Това продавам. Не ми пука, че няма да взема нищо от него. Малко, мерси. Продавахме го, няма проблеми вече. Оп. Я да видим нагоре всъщност. Кои ферми са наши тази? И още една имахме някъде. Не помня обаче къде тая е наша, не тая не е наша, обаче е доста голяма. Виждате, аз тук трябва да мина сам, тъй като този явно няма да ги оправи тези места. Което не е никак добре, виждате, и тук е пропуснал. Си много са кадве. Гледай губи, човек. Защо ти плащам, бе? Защо, бе? Добре, тези пчели постоянно ме стръскат. Оп. А можем ли да влезем в трактора, докато той си работи? И просто да си гледаме, е така. Аха! Много добър, много добър. Сега това, ако не го вземеш наведнъж, си ретард. Добре, наведнъж ще го вземеш. Ами то аз да си карам направо. Махни се от тука. И смис, ай изчезай. Абе защо ми спъкна това, бе? Абе нещастник. Така, трябва да си оправим нещата. Тъй като е явно, очевадно е, че този човек просто няма да се справи. Той дори не е човек, а някакъв си бот. Е така. Отим настрани малко. Така, сега излизаме от тук. Ще го дигнем просто за малко скорост. Оп. Идваме до тук, смъкваме. И вдигаме. Така. Ох, това забрах, че няма да стане толкова лесно. Добре. Обръщаме на ето така. Смъкваме. Тръгваме. Айде. Така. Си оправяме сега всичко набързо. Тъй като наистина не мога да се разчита на тези хора. Да ви вършат работа.
и остана на две места всъщност. Ретард на левел, де я знам, over 9000. А, това не мисля, че ще е проблем. Ох, трактора колко е мръсен. Сега това трябва да го паркираме някъде, предполагам. Просто ще го сложа ето така. Е, така ще го оставим. Сега колата малко ще ни пречи. А, трябва да преместя колата. Давай напред ключки. Така, е, че си добре. За да може да се закачим другите тулсове. И да пускаме да се, тъй като няма време. Няма време, този епизод е, че трябва да приключва. Е така, unfold. Селектнал съм трева, тъй като всеки се нуждае от трева. Е така. Не, това не го изправих. Дявалите. Тук няма маса да го изправяте, че ще го пусна от тук да работи. Хоп, е така. Сега ще го изправим. Айде, Hire Worker. Нека видим как ще се справи с задачата. Сериозно ли пуся само там? Аф, да ти се не види. Ретарда да ти се не види. Добре, това също го остай сега. Добре, това мисля да е за днешния епизод. А това трябва да го преместя от тук, тъй като така го оставих. Трябва да го попреместя малко. Е така. Спъкнем и това надолу. Което става много трудно. Е така. Ставяме теб. Да се скучаеш. Че си се и тревата. Добре, защо караш така настрани бе, човек? Що са толкова отвратителни тия хора, бе? Аз си закарам комбайна до градината. Вие не знам какво ще правите. Надявам се този епизод повече да ви е харесал. И до скоро.